който се намира в момента е там, където е колегата Денис. И сега ще го така, виждате на екран, малко ще увелича. Хващам черната точка и казвам на робота я ела ето тук в тази точка. Само че бъди обърнат в другата посока. И след което го казвам, айде моето момче, гол, тръгвай. Има обикаля. Или спира, ако не може да мине. Или издава аудиосигнал. Така, и ето сега, както казах, обърна се, вижте там стрелката, посока към вас. Сега ще го накараме да влезе тук, да мине в този слалом и съответно да излезе. Сега има малка закачка, че алгоритъм да си смята най-краткото разстояние, може да се окаже в един момент, че той ще прецени да мине от сам, а не от там. Ще видим, просто ще му дам една точка там и той ще си реши задачата. Проблема е него. Така. Така и му казвам, ето тук отзад да отиде. Отзад тези два плаката. Айде ме получи. Така. И сега там някъде трябва да му е точката, която сме задали. Понякога може да го видите, че се клати, понеже не казах точна позиция. Ако отивайки не застане точната позиция, той малко ще се върне, ще се завърти, но ще застане точно където е курсора в момента. Така. И сега да го накараме да мине през този слалом тук, лабиринт. И накрая обаче не да излиза от него, а да се обърне наобратно. Сега ще видим дали е тариката или дали ще мине от другата страна, ако не ще го върнем и ще го накараме пак да го направим. Тук вече той решава. Така. И ето сега тариката реши да не минава от там, дето му е сложено, по най-краткия път и сега ще мине тук през този отвор. Както виждате се нагласява, защото винаги има зададено някакво разстояние от робота до препятствието, до стената, до човека и затова той се прицелва, за да може да мине точно по средата. Значи той сега направи точно това, което ще казах, просто ще отиде по най-краткия път, но сега ще го принудиме да влезе тук. И то да застане с обратно. Айде го да. Вече не мога да фана. Да си избрал другата страна, защото там е по-често. Но това вече си е негово решение, в смисъл на алгоритъм решение. Така, сега ще направи там другата. Наглася се, за да може да вземе завоя, от него. И това всичко, както виждате, се случва автономно, няма нищо предварително зададено, просто ела моите момиче, заповядайте. Ела, Качката ми пускаш да се научи от телевизора. Няма такъв момент на научение. Така, хващаш мишката. Следвия бутон е тук, хващаш черната точка, да се по нея. Така, и задържаш от нея черна. И го тури стана някъде тук. Някъде. Твали пак. О, цялото. Да, движи го. Ето. Така, стой малко на синичкото. Пикни синичкото. Само синьото, не средата. Така.